Първата Куприна. Имало едно време една чудна девойка. Тя живяла с баща си и мащехата си в едно богато имение. Мащехата обаче много мразила доведената си дъщеря и постоянно търсила начини да я погуби. Веднъж, когато бащата бил далеч на пътешествие, мащехата наредила на един от слугите си да заведе щерката в планината Лова пустош и да я остави там. Така е направил той. Звел момичето и го оставил да чака съдбата си. Минало време и се спуснал огромен орел да изкълве девойката. Но тък му да я погуби, поспрял се, погледал я, видяла каква е чудна хубавица и му дожалял. Казал е, качи се на гръба ми, ще те отведа от дома. Така е станало. Качила се девойката, той разперил криле и я върнал обратно от дома. Мащехата се е досала, че планът не проработил, затова изчакала отново баща й да замине на поредното пътешествие и наредила на слугата си да заведе момата в пущинака на глиганите и да я остави там. Отново така било сторено. Тък му се спуснал един огромен глиган да погълне девойката, спрял се, огледал я каква е хубава. Станал му жал и казал, качи се на гърба ми, ще те отведа от дома. Качила се тя и той отвел обратно от дома. Ядосала се мащехата, че не успява да погуби по никакъв начин щерката и този път изчакала баща и да замине на дълъг път. Наредила на слугите да я погребат жива в двора на имението. Когато бащата се върнал, той седнал на верандата да се полюбува на красивата луна, но нещо в двора започнало да му блещука. Наредил на слугите да изробят мястото и какво да видят, девойката в ковчег ни жива, ни умряла. Дали и храна и вода да се поосвести. И я питали какво е станало. Тя, понеже не искала да злепостави мащехата си, казала, че не знае какво се е случило, но през цялото време само се е молила и молила за спасение. Нямало какво да направи бащата, виждал и по-странни неща в света. То когато отново заминал на дълго пътешествие, мащехата наредила на слугите да отсекат на дърво, да направят лодка, да сложат момата вътре, да заковат отгоре с дъски и да я пуснат по течението. Така и направили. Носило се момата с дни, без да знае какво ще се случи с нея. В едно малко село живели един рибар и неговата жена. Веднъж, когато рибарът бил с лодката във водата, той е забелязал на брега изхвърлена друга лодка. Приближил се, отишъл да погледне и какво да види вътре мома чудна за... чудна. И обаче ни жива ни умрял. Решил той да я заведе при бабата. Тя нахранили я, дали и вода и тя се посвестила. Попитали я какво е станало, но тя, понеже не иска да запостави мащехата си, казала, че не знае какво е станало, но знае само, че се е молила ден след ден за спасение и ето, че то дошло. Рибарят и жена му, понеже нямали свои деца, предложили на девойката да остане с тях, а тя била изключително щастлива за... и се съгласила. Минали дни, години, но изведнъж един ден момата внезапно умряла. Много се натъжили бабата и дядото и понеже не искали още да я погребват, сложили тялото й в един казан и го заклопили с капак и всеки ден отивали над него да се молят, да поплачат за девойката. Докато един ден отворили капака на казана и какво да видят вътре? Множество малки червейчета. Решили те, че ще се грижат за червейчетата,
но не знаели с какво да ги нахранят. Бабата изпратила дядото да види от какво дърво е била направена лодката, с която е дошла девойката. Дядото така е сторил и установил, че лодката е била направена от черничево дърво. Набрали те листа от черничево дърво и започнали с тях да хранят червечетата. Всеки ден те се хранили и ядрели, ставали все по-красиви и все по-големи. Но един ден, изведнъж червечетата спряли да се хранят. Бабата и дядото много се притеснили, много се натъжили, но нямало какво да сторят. И тъжни си легнали да спят. Тази вечер им се присънила девойката, която им казала да не се притесняват, защото тя както е стояла на орлова пустош, без храна и вода, така и червечетата сега гладуват. И събудили се на следващата сутрин дядото и бабата и открили, че червечетата вече отново се хранят. Случило се на няколко пъти червечетата да не се хранят, именно заради пътите, в които мащката се опитала да погуби живота на щерката. И последния път, когато това се случило, когато девойката се присънила на дядото и бабата, тя им казала да на следващата сутрин да отделят някои от червечетата за ново поколение, а останалите да изсушат и от бубите им да изтъкат нишка. Бяла, здрава и красива, от която да могат да направят роби, дрехи и много други неща. Бабата и дядото последвали съвета й, така и сторили. И така казват хората, започнало производството на куприна.